учи, когато човек упорито ходи по своя път, дяволът винаги предлага помощ в отчаянието, но води към гибел. Вещицата от Ендор символизира измамните пътища, които човек търси Божии хора, чакат гласа на Господа. Давид, за разлика от Саул, се научи да пита Бога и да чака отговор. 1 Царе 23:2. Мнозина днес, вместо да се смирят и да търсят Божия дух, търсят човешки авторитет, контрол, гордост и власт. Но когато Божия дух се оттегли, човек започва да действа от своята омраза и страх и тогава убива брата си, както Саул гонеше Давид. Пророческо слово викна духа към църквата и към всеки, който служи в Божието име, и колко е лесно да говориш, че обичаш Бога, и колко трудно е да му останеш верен, когато те изпитат. Мнозина вършат дела в името на Бог, но сърцето им е пълно с огорчение, завист, осъждане и гордост. Служат под авторитет, но загубили гласа на пастира. И така, вместо да приближават хората към Исус, ги нараняват и отблъскват. Горко на пастирите, които погубват и разпръсват овците от моето паство. Иеремия 23:1. Когато един брат или сестра изговори дума, която разделя, отлъчва или наранява, мислейки, че защитава истината, той забравя, че Бог е любов, а без любов истината става оръжие на врагът. Да служиш под Божието име е свято нещо, но всеки, който говори оттам вона, от сцената или дори от социалните мрежи в името на Исус, ще даде отговор за всяка душа, която е наранил чрез злоба, осъждане или гордост. Никой не може да се скрие зад думи като «Аз действам по заповед» или «Бог ме е поставил». Ако духът на любовта не е в тебе, това не е Божия дух. Изпитът на Петър, Симоне, Йонов син, обичаш ли ме повече от тези? Йоан 21:15-17. 3 пъти Господ пита Петър, не защото не знаеше отговора, а защото искаше Петър да си го чуе сам. Любовта към Бога не се доказва с думи, а с отношение към хората, които Той обича. Пази овцете ми, каза Исус. Това значи, ако ме обичаш, не ги отблъсквай, не ги наранявай, не ги осъждай, а ги води, храни, вдигай и лекувай. Истинската любов към Бога, ако казва някой обичам Бога, а мрази брата си, лъжец е. 1 Йоан 4:20. Това е пътят на Саула и на Петър. Саул обичаше служението си повече от Божията воля. Петър обичаше Господа, но го отрече от страх. И двамата се провалиха, но един се смири, а друг се ожесточи. Разликата е в сърцето. Петър се покая и бе възстановен. Саул се оправда и беше отхвърлен. Духовно предупреждение: който отлъчва, осъжда или унижава брата си под прикритието на служение, ще отговаря пред Господа. Защото Господ Исус каза: всичко, мои братя, на мене сте го сторили. Матей 25:40. И така, когато човек нарани агнето на пастира, той наранява самия пастир. И ще дойде ден, когато Господ ще попита не колко си служил, обичаш ли ме, паси или овцете ми. Божият дух се задържа само там, където има чисто сърце и любов. Затова нека всеки служител, всеки брат, всяка сестра си зададе днес въпроса: обичам ли аз Господа така, че да не нараня никого, когото Той обича?